Добър ден, приятели! Искам да ви покажа как направихме един покрив и остъклихме една тераса. И ето, както виждате, горната част на тази тераса беше малка, долната част по-широка. Извадихме този покрив да стане на едно ниво с долната част. Сложихме така профил 4 на 8 и всичко сложихме под нивел и след това остъклихме с студен алюминий плъзгаща система. Ето виждате как слагаме тези врати. Те са по принцип догоре. Клиента така иска да му направим. Знам да не му затъмняваме прозорците в къщата. И както